Този влог ще бъде за безгоривният генератор за ток, с който от съзидателното общество ни обещават безплатна електроенергия. Дали това е възможно и какви са предизвикателствата, ще разберем, като разгледаме техническите подробности, които разграничават реалността от фантастиката. Безгоривният генератор, според разработчиците, използва клетки, изградени от еднослойни графенови листи, които вибрират между двойки силициеви плочи, благодарение на топлинното си трептение или по-точно брауново движение на атомите, причинено от различни форми на радиация в околната среда. Идеята се състои в това, че трептящият графенов лист може да пренася електрически заряди между плочите. Твърди се, че се използва дори потока на неутрино частиците. Неутрино се отделят главно от Слънцето и от части от открития космос. Неутрино нямат електрически заряд, така че те не са токоносители в генератора. Графена от друга страна е изключително добър проводник на ток. От процес, който ще протича на атомно ниво обаче, няма как да получим директно променлив ток. В природата не съществува естествен цикличен процес на такава честота, така че изходната електрическа енергия от клетките на генератора се разглежда като еквивалент на голяма соларна клетка, както и поясняват в клип за прототипа. С тази разлика, че ще се генерира електрическа енергия непрекъснато и навсякъде, или поне според заложената теория. За да можем да използваме безгоривният генератор с електрическата инсталация в домовете си, ще е нужно и достатъчно високо напрежение, което освен това трябва и да бъде с честота на тока 50 Hz. Много от електроуредите, проектирани за променлив ток, не биха работили на постоянен ток. Голяма част от индустрията също така се нуждае и от трифазен променлив ток, тъй като при него се извлича 3 пъти повече мощност и е икономически изгоден за задвижване на големи машини и пренос на голямо разстояние. Всичко това налага да се използва електрически инвертор в схемата на безгоривния генератор. Един от неприятните проблеми обаче при инверторите е трудното постигане на качествени параметри на тока и напрежението. В повечето съвременни инвертори тези проблеми са преодолени в задоволителни граници. Безгоривната клетка и инверторът, както и всеки друг електрически компонент, имат физическа граница. Колко малки могат да се проектират за получаване на стабилни параметри при желаната мощност. Според лабораторните резултати, една безгоривна клетка на генераторът с размери 20 на 30 см дава напрежение 1,5 волта и ток до 2 ампера, което всъщност не е чак толкова много в сравнение с нормална литиева клетка. Технологията на първопроводниците за инвертори и схемните им решения вече са достигнали границата си на развитие. За момента учените, които създават безгоривния генератор, казват, че още не са готови да пуснат продукт в серийно производство и за масова употреба. Екипът на Neutrino Energy Group работят усилено, разработвайки технология за електрическа енергия от неутрино и графен, още през 2015 година. Получаването на еднослоен графен в големи количества все още е скъп и сложен технологичен процес. Цената на само 1 грам графен възлиза на около $1000 или $60 за квадратен сантиметър и варира в зависимост върху каква повърхност се нанася. Така че за сега привидно безплатният и чист източник на енергия всъщност изисква и доста ресурси и сложни технологични процеси, които не са безплатни.